продаваме директно. А! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper, където продължаваме с DLC-то за животните. Като стана дума за животни, къде е моето? Ага, ето го. Спи! Айде бе, ти няма не да пораснеш! Май това моето ще си остане такова мъничко. Да, ако искате още на House Flipper, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Ако има хора, които все още не са гледали влога във влог канала, могат да отидат и да го гледат, защото съвсем скоро ще имам ново влогче. Съвсем скоро, говоря ви за до края на седмицата, след това другата седмица отново ще има влог. И така нататък продължаваме с възможно най-много влогове. А от тук трябва да куся. Ама не сега, има още на къде да расте. А сега да видим каква къща ще оправяме днес. Така. Оле-ле. Имаме два избора. Тази тук. И тази... Край езеро ли е това? Какво е? Добре. Отиваме. Изглежда много интересна тази къща. Добре де. Като гледам съживяли, да не казвам какви. Lack of inspiration has been hitting me pretty hard lately. My creative spark feels kind of... Мали, тази магуштър! Great out. Warm colors, fluffy blankets and lots of cozy furniture. Тук имаме бая работа. I always imagined myself. Но пък Мекеви какъв стил иска да я направи? Cozy. With a wooden terrace and maybe even a small sauna. Ау! Сауна! Or perhaps put more time into working on my paintings. This might be the perfect moment for a change. A new home for me and my lovely bow. Това, което водеше надолу, не ми хареса. Майко мила. Това е страшно направо. Еми, започваме да мием първото, което е. Тази къща отвън изглежда потресаващо. Айде де! Добре, едва му го измих там горе. Така. Има графити на абсолютно всяко едно място от тази къща. И трябва да я е купила доста ефтино. Така, тук вече трябва с мопа. Ето така. Иначе пак тази тук тераса е брутална. Гледката е уникална. Добре. Абе, изкарам я къла, бе. Викам са пак какво ме преследва. Мале, ама вътре някаква пълна кочина. Това сега ще има да го оправям, да не ви говоря колко време. Погледнете само. Така. Тук отново сме с водата. Опаля. И... ето го онова място, за което ви говорех. Тук най-вероятно ще бъде сауната. Бе, това тука куче да не би да иска да се хвърли долу. Добре, се тая. Продължаваме да чистим. И нека да видим сега какво има вътре. Тази врата първо е счупена. Продаваме директно. А! Добре, това беше някаква магия. Мога ли да вляза през прозореца? Не. Май съм твърде дебел. Качих се, ама не мога да вляза. Добре. Все тая, задният вход. Дано и той не изчезне като този отпред. Аха, ето от тука. Добре, вътре сме. Мале, врейки пи от бокуци. Добре, нека ги разчистим. Така, изчистих абсолютно всички бокуци на първият етаж и в момента изглежда ето така. И отвън премахнах абсолютно всички тревички, които бяха по-гадните. И имаме да окусим тази високата, тъй като е грозно така да го оставя. Но това едва ли ще успея цялото да го свърша в днешният епизод, защото имаме да оправяме тази тераса, да оправяме целият първи етаж, да оправяме стаите, после надолу имаме да слезем, като тук също не е само една стая, доколкото виждам. Така че ще си разпределим работата за два пъти и предлагам да започнем с ето къде да бъде всъщност, ето тук вътре. Така, трябва да сложим ето този пот. Я да видим сега дали ще стане по-добре, дали са го оцелили този път.
Ами, защо не е смисъл, изглежда окей. Слагаме така. Ето насам. Може би имаше и по-добър пот, но... все пак къщата не е за нас. Правим я така, както са ни казали. Насам продължаваме с... Всъщност, чакайте. Тук вече сме с друг пот. А не, с този сме се още добре. Викам си, какво стана? Ето така. Целият етаж е еднакъв. Най-вероятно за другите стаи вече подът е друг. Неп. Продължаваме си със същият. Добре. Еми по пътя на логиката трябва и ето тази стая да бъде така, пък тук вече с плочки, защото е баня. Добре. Точко, внимавай, че малко май ми пречиш. Така. В основната стая трябва да наредим кухня, която кухня аз си мисля, че е най-добре да наредя или ето тук, или ето тук. Но тъй като това е по-централно, предпочитам да я наредя тук. И сега имаме два такива ъглови шкафа. Като тъй като всичко е в дърво, ще гледам и тях да ги направя в такъв цвят. О, ето това ми харесва. Отгоре плота... В принцип дървен не е много хубаво, най-добре мраморен или нещо подобно. Отгоре ще го оставя ето така. И отпред вратите ми се иска да бъдат абсолютно същите като това отстрани. Добре. Само че с това отгоре нещо много ми контрастира. Не, трябва да променя нещо. Ето така може би. Опаля. Два ъгъла и то, гледайте колко малко място остана. Тук най-вероятно ще сложим мивката, която сега отново ще трябва да издирвам цвят. Че... Така, май го оцелих бързо. Абе, това куче ще спре ли да диша или по-скоро малко по-бавничко да диша? Дръжките ми... Какви да са то на другия шкаф, ой май нямаше дръжки. Ето така. А, не имаше. Кафяви. Ами ще трябва и тук да ги направим кафяви. Аха, вижте, пасна си идеално. Все едно си е за тук. Продължаваме с останалите шкафове, които не са никак малко. И ще трябва да видим как да ги наредим по ето тази стена тук. Мале, погледнете само още колко шкафове имаме. Всъщност аз предлагам някой от тях да не са тук. Я чакайте малко. Сетих се за един начин как ще ги подредя по-лесно. Нека първо купя абсолютно всичко. И в абсолютно един и същи цвят. И след това ще преценя как да ги наредя. Когато вече ги виждам визуално пред мен, ще ми е наистина доста по-лесно да преценя. Сега, например, този тук шкаф е доста по-интересен от този и мога да направя така една бърза размяна. Опаля. Ох. Колко старомоден шкаф, тук се губи целият ъгъл. Както и да е. Тук, например, ако има малко по-голям от този шкаф, ще мога да сложа него, ако не ще сложа и двата. Нека видим. Трябва ни още един такъв. Добре. След което имаме този, който се отваря наляво. Ето така. И той май точно ще си пасне тук обаче. Да, ето за това говорех. Само че ни трябват още два такива, които си нямам представа защо. Имаме хладилник, за който са ни дали отвратителни цветове, разбира се. Само това не мога да разбера в тази игра защо го правят по този начин. Еми, нека бъде сив. И ще бъде поставен. Къде да бъде поставен? Тук, така, този шкаф идва до него, ще ни трябва, той котлона може да се сложи отгоре, добре. Значи котлона, ето така ще го направим, връщаме обратно това тук и да бъдем просто по-близо до хладилника. Поставяме това отгоре, цак, аспиратор ще имаме ли?
Аспиратор? Не виждам да имаме аспиратор. Нямам думи, добре. Кухненски ножове. Поставяме то така. Или всъщност ето така най-добре да са. Този шкаф. Чакайте малко, хрумна ми една страхотна идея. Тук ще мога да вкарам два малки. Този влезе идеално, мале. Все едно съм го премерил. Леле. Вече съм готов да бъда майстор. Какво ще кажете? Стана идеално. Единствено цвета на хладилника, ама нищо. Така, това нямам никаква представа какво е. Но базата ще му бъде такава. Орнаментите, кои са орнаментите? Аха. Това отдолу, бе, така си е добре. Всъщност това е аспиратора. Някакъв дървен. Добре. Поставям го ето така. Или поне аз си мисля, че това е аспиратор. Нямам никаква представа, но нека е тука. Изглежда добре. Този, ако не се лъжа, е висок шкаф. Къде да го поставим? Отваря се надясно. Абе, тия са си ги слагали тия неща как си искат. Направо нямам думи. Това за да си пасва с останалото. Трябва да го направим някакво такова ли, какво беше? Да, ето така. Еми тук на нивото на аспиратора е добре мисля. Тези шкафове обаче сега къде ще ги тяна? Може да направя бар под от шкафове. Доге, ръдни малко. Я да видя на същото ниво ли е. Да, окей. Еми тук може да го направим. Мръдни бе, чочко! Ще ти забият ваша мара, айде, мърдай! Добре. Един такъв шкаф тук. После този тук. Айде, де. Тук лампи, лампи няма ли в тази стая? Няма. Чудесно. Това ето така. И точно до тази колона си пасна, погледнете. Все едно съм го мерил. Сега имаме пак висок шкаф. Май така беше. Така. Да. И ще бъде поставенето тук. Всъщност може би трябва една идея по-високо, за да бъде на нивото на останалите. Сега пък надолу. Точно надолу ми трябва. Добре, готово. Лампи, лампи, искам лампи, че ще ослепея. Просто ги слагам, за да светят. Че ще откача. Тук не ми дава да го поставя. Демит. Много кофти. Ами ще го поставя тук. То пък трябва да бъде вътре в стаята. Е това вече е... Ужас. Да. Някой трябва да влезе и да се обърне тук, за да включи лампата. Че иначе не ми дава да сложа върху някоя от тези. Иначе светлината е брутална. Точно създава онзи кози муд. Сега имаме кафе машина. Ето тук. Тия столчета малко по-късно. Цветя. Ето тук на прозорците. Тъмън ще бъде близо до чешмата, за да ги полива жената. Опала. И още едно последно. Само, че не ги разпределих много равномерно. Знаете, аз обичам симетрията. Ето... Още едно наляво ще ни трябва само. Готово. И тъй като не виждам да има други лампи, ще ми се наложи тези да ги дръпна насам. Поне за сега. Пък ще видим. Май не ги сложих в права линия. Така. Много добре стана. А, ето така идеално. Ще бъде поставено ето тук. По-близо до котлона. Имаме такова за хляб. Да речем ето тук до хладилника. И... Тези,
които могат да се ползват за солници или за захар. Само че я да видя дали го няма в по-хубав вариант. И така. С текст доста по-добре. Нищо, че е еднакъв, ама това ни предлага играта, какво да направя. И сега ни остава да вземем 3 от ето тези столчета, които мисля, че са брутални. Ето така ги поставям от тук. Ай, куче, бе! Вместо да ми помагаш, ти ми пречиш. Точно това си стана бар под. Не знам. Не знам вие какво мислите, но аз съм на мнение, че това стана прекрасно. Сега. Имаме да вземем... Ау! Терариум за игуана! Мамо! Ще се събере ли тук? Е, ти от играта си правате бавки с мен. Няма да се събере тук. Това е идеалното място да се сложи. Нека го купя пък, ако трябваше го продам. Да речем, ето така е топ. Ох, много е тъмно, много е тъмно. Ето тези ми харесват. И дори и да не са ми дадени да ги купувам, ще взема няколко. Просто защото е наистина много, много тъмно. И абсолютно нищо не виждам. То не че и те светят много, но да, красиви са. Това обаче гигантско нещо, кълна се, не знам къде да го сложа. Освен да го плясна ето така, по друг начин не се ебавам, но си нямам никаква идея къде може да бъде поставено. Трябва да бъде поставено в тази стая, и аз си мисля, че е трябвало да бъде ето тук, но просто не се е събрало. Чини, че ако го сложа тук, закрива всички прозорци. Това може да бъде отворено, мама мия. Еми, добре. Ще стане малко изчанчена стая, но какво да се прави? Тук ще бъде трапезната маса. Взимаме ето такива столчета. Чакайте да видя кой цвят. Да, този тук си беше идеален. Така. Ето така. И от тук още два. Това ще стане една от най-странните къщи, които съм правил някога. Сега ни трябва този шкаф. Защо това остана в бяло? Много странно. Добре, както и да е. А не, това е стъкло. Поставям го тук. Между тези две лампи, които аз си поставих. Понякога си мисля, че нещата и дизайните, които аз правя, са по-добри от тези на играта. Което е лошо за тях, според мен. Не, това много контрастира. Ето така е една идея по-добре. Малко вдясно. Супер. Слагаме телевизора. Като ще взема малък. Това е най-малкият телевизор. Ама си пасна идеално пък. И с лампите отгоре е топ направо. Не. Ето такава масичка. Ох. Каква беля ме вкараха с това чудо. Ама няма, тя жената си е с гущер. Игуана ли беше това? Какво беше? Не знам. И ще е тъпо да ни го взема. Мале, и те пак тия дебели барбарони. Абе, Сашко, бе, разкарай се, бе, куче такова, бе. Еми, може би стана една идея малко натъпка, но затова чакайте малко. Това куче ще го пребия. Някакво и така да го сложа и единя няма да гледа телевизия. Добре. Така е по-приемливо. Тук има място да се мине. Много да. Еми, да кажем, че така е добре. И ни останаха още неща да вземем. Това килимче. И ето така. Добре. После имаме тази ваза. Мале! То пък е една голяма. Ето тук.
И това цвете, което е мъничко, човек да не повярва. Ето така го поставям и сме готови. Мисля, че стана много яко. Сега дайте да оправим това отвън и останалите неща ще ги довършим следващият път. Тук поне предполагам ще бъдем по-бързи. Имаме този диван. Кафяво, наблягаме на кафявото. Ох. Тези не са зле всъщност, че ако са бели, отвън ще станат мазало. Просто гаранция ви давам. Това ще трябва да бъде сложено обаче пред този прозорец, няма къде друга динече. Поне да го сложим симетрично, може още малко по-добре да стане. А, идеално точно между рамките. Сега имаме масичка, която си я взимаме в основният цвят. А това защо е излязло навън? Мога ли да питам защо е излязло навън? Тъмно се не види. Поставяме масичката тук и взимам 4 ето такива стола. Отново класически. Така. Бомба. Това ще стане брутално, само не знам защо няма парапет. Два шезлонга. Като единият си го представям ето тук. Пък другият къде е? Другият ето тук. Смисъл да са един до друг. А, мога да ги поставя ето така всъщност. В смисъл какво ми пречи. То тук си се минава. Добре. Мога и да си полегна. Хе-хе-хе-хе. Мале и тази вода, що стана такава изведнъж, бе? Ужас. Той подът трябва да бъде сменен. Добре. Хубав е всъщност, не е зле. Чакайте само да не прецакам и отвътре. Че видяхте какво стана. Доста по-модерно стана. Определено, аз бих искал да си имам такава виличка. Супер! Много красиво. Лампи. Бомба. Тия лампи също светят много яко и ще са идеални. Само че къде да ги поставя като... То няма реално къде. Някакво и така трябва да са, че... Но тук няма смисъл просто да слагам един ключ точно ето тук. Я да видим. Да, става. Добре изглеждат. Е, това е едно от най-яките неща по принцип. Ще бъде поставеното тук, за да може... някой ако си поседне на този диван и едно място не стига, другия човек да си седне тук и да си лафят. Така. Лампи. Добре. Цак. Идеално, сега не ми дава да го поставя заради той. Да ти се не види, бе. Добре, сега каква е тази глупост, ако не е тайна? Там горе пък не ги зачита. Без коментар. Просто без коментар. Това последното къде ще го сложа, никой не знае. Ето тук. Малко по-нагоре. По-надолу. А! Стана това, което ще бъде поставено върху масата. И ето такива две. Като за земята ли са? Да. Така, ето тук едно. И ето тук. Опа, изтървах го. Да ги пауна набързо и готово. Еми, аз мисля, че терасата стана прилична. Като изключим някои подробности. А пък завътре е... Освен това тук, което пречи супер много. Мисля, че успях да ги съчетая нещата и да стане наистина уютно и комфортно. Особено с кухнята много се гордея. Стана наистина много красива. Надявам се и на вас, хора, епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.